Здравейте хора, в днешното клипче ще ви покажа как да си направим бомба за вана. Съставките са сода бикарбонат, сол, лимонена киселина, както и някакво олио или зехтин. Също контейнерче, в което съм сложила предварително фолио. Такова контейнерче за правене и една лъжица. Започваме като слагаме една лъжица до две. Може да сложим две, но може и три да сложим. Така. Това е сода. Сложихме сода. Сега ще сложа една лъжица лимонена киселина. Да, само една. Не ви е нужно повече. Само че това изглежда. Или слагате ето така като мен на око. Ето. Гледайте да остане. Малко да остане в пликчето. Не много. Те са по 20 стотинки или 30 или 40. Така че не виждам проблем. Така. Трябва да е повече лимонената киселина. След това слагаме 2 лъжички сол. Аз добавих още малко лимонена киселина. И половин лъжичка олио или... това е... Така. Сега ще видим. Зехтин и олио, не знам дали има разлика. Не знам какъв ще е проблема. Така, слагаме малко. Сега го смесваме заедно с... Хубаво трябва да бъде разбъркано. Може да добавите всъщност и боя, но аз ще добавя степче, което забравих. Така ето го степчето. Това е с ягода и киви. Добавяме малко, много. Не е нужно много. И сега хубаво трябва да го разбъркате. Това е важното. И много още много малко олио. Една лъжица добавих аз. Може и по-малко да съм сложила. И да, избутайте с пръст. Имам чувството, че тази бомба ще стане много мазна, когато се пусне. И много още малко олио. Стига. Така и сега го разбъркайте. И се получи една такава консистенция добра. Значи, не знам защо продължавам да слагам олио, но явно по принцип в рецептата е 3 супени лъжици за това. Сега взимаме фолио, съм го изрязала ето така. Взимаме фолио и го натискаме внимателно към дъното. И с степче на дъното слагаме степче. Реших така да направя моята бомба, пък вие я направете по ваш дизайн. Така, буталте надолу. Така, по този начин. Сега слагаме сместа вътре. Здравейте хора! Ето така я слагаме и на дъното. Тази бомбичка трябва да преседи в фризер или хладилник за малко. И сместа точно ми стигна, ама много точно. Това е чудо на чудесата, за първи път това се случва. Ако има някакви малки частици, ги махнете. Така, сега с лъжицата започнете да натискате отгоре върху самата бомбичка. Това наистина работи, не правя за първи път бомбичка. Но нямам съжаление да мога да ви покажа как ще стане накрая. Може би в Instagram, ако ме следвате. Долу ще се опитам в коментарите, не в описанието да оставя линк, защото да. И ето така сега слагаме, опаковаме си бомбичката отгоре и я слагаме в фризер или хладилник, в моя случай фризер,
за да не стои цели 24 часа. Но ако искате, може да стои толкова време. Моята ще седи повече от 1 час. Ето така стана отдолу. Забележете как се е получило. Когато изкара обаче самата бот бомба, изглежда много интересно. Трябва да е твърда, за да я сложите в леген. Така, изглежда по този начин. Ако ви се получи, коментирайте и се абонирайте за канала ми. Също дайте thumbs up на видеото. И това беше от мен. След малко ще снимам клип с Мария, като да не повярвате. Всъщност тя ще снима, аз ще се махна след малко, така че... И да, това беше от мен и чао!